Здравейте на всички! Ние сме вече на летище. Всъщност вие не знаете къде отиваме. Аз и моята приятелка, знаете коя? 3, 2, 1. Сали. Маргарита. Ние отиваме в Абу Даби и в Дубай. Това ще ми е обяда, защото не успях да хапна. Взех си голяма вода за път и сега ще хапнем. Имам си и даже за изпът туркилка. Намираме се в първи терминал. И като хапнем, скоро ще дойде вече време за полета. Той е точно след час. Я съм с малък куфър. Маргарита още е с чанта. Чанта на какво е? На май просен. Ама май ги няма вече такива. Тя е много хубава, толкова вече години. Да, издържлива. Ами ето. Нейтив реклама. Нативна, да. Абу Даби. Имаме невероятен късмет да сме на ето такива места. Бяхме ето тук, на 17-ти ред, където някъде пише. И тук нямаше никой, тук също е доста свободно и се преместихме. Сме заедно. Ние пак бяхме заедно. Маргарита беше там, аз по принцип бях тук. Но после се разменихме и ето с комфорт ще пътуваме следващите 5 часа. Взехме водички, огромни бутилки, имаме си тортилки, както вече казах. Чао, чао! Вижте какво се случва тук. Снимаме рилс с кремчетата, с всякакви неща. И най-смешното, че аз изобщо не съм планирала да правя тази маска, си я запазих за Дубай, си викам, там ще си правя маски. Но после като видях тази идея за рилс, викам, трябва задължително да снимам рилс, докато сме в самолета и сме двечки, защото иначе в противен случай, кога ще го снимам пак. Именно стана, тук е перфектно място за рилс, ако сега да. Няма три или някакъв. Не, тук е направо ни е разкошно. Да. Вече почна да се стъмнява и аз към айде, айде по-бързо, по-бързо и ние затова така се забързахме и още ето заснехме рилс. Отидете в моят инстаграм, за да го видите. Както виждате, вече сме в хотела и скъпани и даже си поръчахме от Room Service. Супалеща! Защото в момента е много, много, много. Колко часа? Един? Има ли един вече? Я да видим. Да, почти. Еми да, и ние ядеме, нормално, защото... Поне супички, бе. Ми да, поне супички, така че, опа, пожелайте ни добър апетит. И после ще си лягаме. Вижте какво правим ние с краката нагоре, за да нямаме излишни оттоци. Ще полежиме така 10 минутки и вече ще си лягаме и утре ще ви покажем малко повече от Абу Даби. Между другото, тук сме само за една нощувка, защото по принцип искаме повече време да прекараме в Дубай. Утре ще си направим една малка екскурзика из града. Аз по принцип съм идвала тук преди колко 6 месеца. И се утре... половина година тук. Ами да. Два пъти на година се старая да се връщам. И бях тук по същия маршрут. Пристигнах в Абу Даби. После живяхме в Дубай, сега по същия начин, но да, този път сме по-женски, така че ще е много по-различно. И още дето да, ще виждате какво ще правим. А сега лека нощ и ще се видим утре. Лека нощ! Добро утро! Вижте какво е време. Не знам, това облаци ли или пясъчна буря. Тук се усеща лек ветрец. Вижте, енергия на града. Направихме чекаут от хотела и се потегляме на закуска. Тук бяхме малко неподготвени в това отношение. Ние си избрахме мястото предварително, но общо взето, тъй като първата ни спирка днес ще бъде Лувър, нали, след закуската, просто си харесахме мястото, което беше сравнително близо до Лувър. Сега ще видим. Минахме покрай джамията, в която също ще отидем. Нищо, че съм ходила преди
6 месеца, но Маргарита не е имала никога. Така че ще отидем там. Даже си взех такова, как се казва, шалчета, да. Шалчета. Аз пък си взех съвсем друг комплект дрехи, защото сега съм с късичкото. Нашата закуска днес, абсолютно еднакви неща взехме. Ето, в кафе не сме, такова обикновено, защото, както казах, не сме търсили особено, да. Решихме просто да направим една разходчица. Има лек ветрец, но е много, много топло. Маргарита вече готова с облеклото си за джамията. Аз, както ви казах, не съм. Носи си с голямата чанта нещата. Така, на пръв поглед е не много впечатляващо, просто да се разхождаш по града. Ми интересно все пак. Да, все пак. По-различно, никъде не съм виждала такова. Да, различно е. Ние малко ще повървим, после ще вземем отново Uber, за да отидем в Лувър. Дойдохме на мястото вече, отиваме към входа. Сега ще видим какви са условията за влизане. Може да се каже, че това е Лувър. Каза се, че понеделник е почивен ден за Лувър. Да, това е положението, но няма какво да си направи. Ще трябва да идваме до Абу-Даби отново, за да посетим Лувър. Днес имаме и още едно посещение в джамията. Дано тя да е отворена. Ето ме малко Лувър и от друга перспектива. Ние си гузикаме, че е някакъв Silent Hill. Първо, че е такова време. Второ, че въобще няма абсолютно никакви хора. То е Рамадан. Този остров се казва Съдият и по принцип много често съм попадала на такива рилс. Все едно, ако търсите малдивски плаж, но по-ефтино, това е Съдият. И ние сега ще отидем някъде да го видим. Там този плаж. Тук по принцип на Съдият има много скъпи хотели. Даже сега ми попадна един май. Saint Regis или нещо такова. 1500 лева за нощувка. Може би ще стигнем до там да видим какво става. Лошото нещо, което направихме с Маргарита, е взехме трансфер за 8 часа вечерта. И после видяхме, че всъщност джамията се затваря в колко беше? 6? 6. Да, ето с реално ние може в 7 да тръгнем от тука. И се чудим дали не можем да го сменим. Или пък ако не може да го сменим, тогава ще ги зарежем, може би, тия билети и ще купим нови, защото те реално излизат по 15 лева на човек. Ето вижте там такова синичко, красива вода. Няма абсолютно никакъв път, просто вървим. Стигнахме до Soul Beach. Може да плуваме. И сега ще се разходяме тука. Тези обувки са ми толкова неудобни. Вече пръшки имам. Ето, дубайските Малдиви. Маргарита боса, а аз съм с пръшки, вече с лепенки и най-вероятно ще се въздържа. Трябва ще вземем бански. Маргарита казва, че водата е много приятна. Интересно колко струват апартаменти в тия сгради. Но по принцип тук не знам какво можеш да правиш. Освен да ходиш на плаж. Нищо. Когато съм активна в сторията, не съм активна в влога и обратното. Косата ми абсолютно вече падна, изглежда брутално. Добре, че сега ще слагаме шалове. Да, така става, когато съм само с ролка и не използвам никакви стилизиращи продукти. Всъщност трябва да намеря някакъв начин да се случи това, защото ето вижте, абсолютно права коса вече.
таксито има вода и заряд. Ето вече отиваме. Много е интересно как от тука се влиза, а реално после ще отиваме чак там. Така че да, сега ще видите. Аз се видам за втори път. То приясно. Преди 6 месеца, нали ви казах, бях тук също. И сега отново. Слизате по ескалатора и вървите в края до Burger King май беше. За да се регистрирате. Аз това си го спомням още от миналия път. И след това вече трябва да си вземете или абая, или да сте облечени както трябва. И вече от другата страна е входа. Вече сме арабки. Отиваме, че имаме 6 минути до нашия час. Ето вече сме до джамията. Ще ви покажем и отстрани. Сесията приключи, направихме даже доста добри снимки. Според мен този път сме по-подготвени. Миналия път аз изобщо нямах дрешките и трябваше да си купувам. Ще ви сложа тук снимка миналия път, която се получи, и от този път, която се получи. Да, много хубаво ще. Уникално. Вече излязохме и се намираме в количката. Тук е в количка, но е по-голяма, е такава. Те реално ще ни закара до изхода, който е на минута разстояние. Много ни си доядоха тези си на бончетата и ето взехме си на бончетата да си хапнем. След като хапнахме си на боните, си извикахме таксито, минахме през хотела, откъдето вече си бяхме направили чекаут, просто си оставихме там багажа и реално 3 минутки имахме, седно трябваше да пристигнем на летище, откъдето трябваше да вземем автобус и да тръгнем за Дубай. Значи навигатора показваше 5.57, автобусът тръгваше в 6, а ние трябваше да отиваме някъде там да сменим билетчето, не знам си какво. И въобще не дадохме правилната локация на таксиметровия шофьор, въобще да си закъсняхме за този автобус, който беше от 6 часа, но така или иначе ние бяхме си купили билет за 8 часа и се притеснявахме, че няма да ни пуснете на 7, но ни пуснаха на 7 часа за автобус. Сега пътуваме. Между другото е супер, супер, супер ефтино, 15 лева от летището до Дубай, така че ако пристигате в Абу Даби, всеки час има трансфер, който струва 15 лева и е супер свободно, супер комфортно, не знам, там отзад май има много места, аз съм си сама, Маргарита отпред, така че да, много добро нещо. По принцип можехме да си вземем такси, но просто наистина нямаше абсолютно никакъв смисъл в това нещо, защото ние за никъде не бързаме и така дадохме 30 лева, за такси щяхме сигурно да дадем 300 лева. Предпочитаме да отидем в някой скъп ресторан и да си ги хапнем тези парички. Ето, това е хотела, в който ще си отсядаме. Любими адрес! Така, докато не сме си разопаковали всичко, искам да ви покажа нашия апартамент, който се намира в адрес Beach Resort. Тук има някаква мини такава кухничка, където има всичко. Има washing machine, това, кафе, даже ми оставиха и водички. Всичко тук може наистина да си живееш, живееш. Ето тук вече е хола. Между другото, аз когато имах така интерес към апартаментите, даже проверявах и цените. Това е нашата гледка, която гледа по принцип към другата страна. Аз ако трябваше да си купувам апартамент, ще я да си взема на другата страна, със сигурност, защото е по-готино.
това е спалничката и тук също има телевизор. Няма тераса. Знам, че тук има апартаменти с тераса, но този конкретно няма. Ние се намираме на 35-ти етаж. Вижте, тук Марина се вижда. Виж как? Ето така, ти спинкаш тук. И така, това ти е гледката. Вижте колко е яко. Ето там са лодките. Това е Дубай Марина. Дойдохме да хапнем в ето това заведение. Нещо такова. Поръчахме си много неща и чакаме още. Ние вече хапнахме и нашия приятел от университет живее в Дубай. И по принцип трябваше да се видим с него в сряда. Той вика, искате ли наргиленце? И ние казахме, да се научите наргиленце, защото ние даже го обсъждахме това нещо. Да, тук беше мястото едно, където аз знам със сигурност, че са хубави наргилета. И той вика, искате ли наргиле? И викаме, естествено, че искам наргиле. И той идва да ни взима. И ние ще ходим да пушим. Руско местенце в Дубай. Добре утро! Ние тук сме в хола. И гледаме Blue Waters. Все едно някакво филм, че гледаме. Чакаме асансьорите. Рит, май дойде. Ето. Ето. Най-накрая слънце, вече няма облаци. Сигурно Господът ни е чул и ни е пратил малко слънце. Колички. А ние отиваме в хотела. Защото искаме да видим дали може да се качиме на последния етаж, да закусим там. Последният 77-ми етаж. Сега ще видим. Ако стане, ще е топ. Ето ви гледката на лобито днес. Там се вижда колело. Няма закуска. Има една единствена закуска, която е флоутинг, която моята последователка ми препоръча, но тя беше от 9 до 11. Цената е 750 лева за двама. Така че нито имаме кой знае колко огромно желание да си въпричиняваме, нито сме успели на време. Между другото, косата ми вече падна, се я правя с ролка и се я пръскам с нищо. Пада за много време. Ние отиваме на закуска на Blue Water, на съседния остров, където може да достигне пешачка. Вчера ни препоръчиха там едно заведение. Porsche, driven by Porsche. Ще видим дали си заслужава. Но видяхме менюто и там има много така закуски опции. И ще пробваме. Ние си поръчахме една голяма купа, за да си я споделим, но те си объркаха и ни донесаха две малки. И ето имаме авокадо тост. Thank you. Това ще бъде нашата закуска. Ето така. Blue Waters. Маргарита. Driven by Porsche. Добър апетит! Маргарита се качихме в такси и пътуваме за порта, откъдето ще си вземем лодка и ще отидем на разходка с лодка. Вижте чисто инфлуенсърския живот, когато ти обикаляш града, мегаполиса, такъв като Дубай, с ролка за коса на главата. Абсолютно нормална неща. Нищо ново за мен. Вижте каква интересна интерактивна стена в Атлантис The Royal.
Здравейте на всички, ние сме дошли в Miracle Garden и не си взехме билет онлайн, защото има опция да си го купиш на място и ние решихме направо на място да си го купим. И така, сега ще видим какво ни очаква вътре. Ето вижте колко интересно. Самолет на Emirates от цветя и даже му се въртят и тия неща, забравя как се казва. Ето това местенце е така подходящо за приятна разходка. На нас наистина ни е приятно, защото подухва си ветрец, не е толкова жега, но ако идвате тук в най-страшните жеги, може би ще ви е дискомфортно малко, защото няма сянка. Но е много хубаво, защото като в приказка, такова всичко в цветя, всякакви фигури. Напомня ли ви на... е това нещо в България, в Благоевград, в Мейн Стрит. Имаше подобно нещо, само че горе. И според мен в много други градове в България също има такова. С чудорите. Маргарита нон-стоп подработва като фотограф. Непрекъснато. Аз не. Викам, че подработваш като фотограф. Аха, нон-стоп, навсякъде. Вече два пъти днес. А в Абу-Даби също мен ме питаха веднъж. Да. Тебе другаде питаха ли? Май не. Само тук два пъти. Да. Ами да, подработваме си малко. Какво да правим? Те пари трябва да се избиват за тази почивка. След разходка в Гарден и с Маргарита решихме да не се прибираме директно в хотела, а да отидем до Дубай Марина, защото Маргарита и това за първи път ще го види. И ето сме тук. Може да видите всички високи сгради. Тук има лодки. И имаме половин час пеша път. Оу! Ето... Skyline! Не знам дали се вижда. Прикольно! Маргарита отиде на Бурдж Халифа на 124 етаж, тъй като аз вече съм се качвала два пъти и реших да не се качвам, а да я изчакам долу и излязох тук към фонтаните. Не знам в колко часа почва точно шоуто, мога да се сетя, по принцип съм била и тука всеки път като идвам. Но да, ще отида, ще се поразходя малко и след горе-долу около час тя ще се слезе и ние ще видим фонтаните отново, обаче на тъмно. Не мога да се сеча дали съм ви казвала вече, ние тази вечер ще се срещаме с нашите познати от университета и по принцип, ако не бяхме се срещали с тях, щяхме да отидем да вечеряме някъде. Ето тук, или в това заведение, или в това заведение, или в това заведение. В едно от трите заведения планирахме да отидем за вечеря, но ще ходим на друго място, защото те са си запазили друго място. Мисля, че по този начин даже може да съчетаем още повече локации, което е още по-добре.
Добро утро! Нашата почивка приключва. Ние сме на автобусната спирка, защото тук е най-бързо и най-лесно. Се хваща автобус до летище директно. Ние излитаме от Абу Даби. Часът е почти 8, без 15. Нашият полет е в 11 и този автобус ще ни докара на летище към 9.15. Съответно ще имаме час 45 минути за всичко. Ето вече сме в България, докарахме даже слънце. Моята приятелка сутринта ми писа, че е валяло. Сега очевидно не вали и даже бих казала, че е по-топло от Дубай. Сега ще отида да се взема Оливия от Криси. Тя е там, при нея, както винаги. Сигурно ме чака, може би не, може би ще е сърдита, ще видим. И да, общото, надявам се, че този влог така би бил интересен. Получи се малко по-туристически, отколкото обикновено го правя. Но да, все пак, ако ви хареса, ставете ми палец нагоре, абонирайте се за моя канал и до следващите видеа!